Що е убаво? Зелената? Да. Там от... Добър ден! Как сте? Добри ли сте? Айде! Здраво, аз съм Йована. Дивна! Добри ли сте, Дивна? Добро, тук е много убаво. Добре, мило ми е. Зайга? Я съм Томчо. Томчо? Йована съм аз. Значи съм. Делчево. От Делчево ли? Делчево. А вие от кай сте? Зърнце съм я. От Зърновце. От Мачево, а вие сте? От Штини и от Владимирова. О, сърце на. Как е? Добри ли? Бех добра, ма сега малко съм. Си на нога? Да. Одната е Топ на нога, чим стоиш, чим не седаш, ай седнайте да не стоите. Не завърших какво да Никой не знае. Кай горди не знае. Трябваш. От Скопия има ли като него? Нема от Скопия, аз съм беровчанка, скопичанка. А има скопияни, ама и ти не са скопияни. Еме го, иде. Верно сам. Двайца има скопияни. Али Скопия. И вие от Скопия ли сте? И аз съм от Кавадар. От Кавадар. Ама гледам, тук одам често в Скопия пътувам. Супер, добро ви е тук, не ли? Добро е. Супер ви е. Аз съм Велко. Велко. От Делчево. От Делчево, аз съм Йована. По татко Беровчанка, по майка Сумичанка. Беровци ги срещат на много време. Така, мило ми е. После Натка. От Кочани, мило ми е така Натка. между първите. Меѓу първите дойдени и много е убаво тук. Сега пък ако ще е разеленето. Добър ден. Добри ли сте? Йована. И аз съм Йована. Да, от дека сте? А живеете от Делчево? Добро. Убаво ли ви е тук? Как всеки ден убаво е, барам дружство. Сима, аз не я гледам дека ме е моята стрина. Тамо е в другия дел. От другия отдел. Ти стрина имам тук. Добринка. От Делчево. Мило ми е Добринка. И аз съм Йована. Лепота, момента, ревизия. Какво Ето я са сега се появили, те го Хвала ви, хвала. И ми е много мило и за градоначалника, И за градоначалника, и за директорката, и за вас. И за сите работени И за всички, да. От Делчево. Тук много от Делчево има. Ето волна. Добри ли сте? Па добри сме, Добри. Тук добри сме, гледане добро. супер. Чуване, Така трябва да ви гледат, да ви чуват. Ама Така. ние сме немойтни малко, ама това си е Чим сте друго. на нога, добри На сте. нога сме, одиме до лодиме, тук Ке си поседуваме. поседате кафенце, ке се напиете. Кафенце пиеме, два пъти ми денеска дава кафенце. И Супер. даде, и сега Супер. поръчок. Добър ден. Йована съм и аз. Маца Янева, от дека си така Маца? От Делчево ли се? Ето ще така Маца от Делчево. И толкова няма Делчево. Добри ли сте? Добро, добро. Не, има и в другия дел. Ерменска, ти се от Верова. Здраво. Супер, вие другото си. Ако нека се отиш рекни там, да реши се. Мора. Идат ке ме гледам. Добър да ви. Супер. Браво. Ке има? Що даде Господ това? Нек се живи и здрави. И ние на там ще отдаме. По-убаво е тук, барем, да се дружим с наша генерация. Така ли е? Аз съм Василка, така. От Пехчево. Мила ми е тук Василка. От
Църник. А това е Пепчевско. Да, да, от Полина. От Кочани ли си? Ще убаво. Си като от Кочани, от Дерово, от Делчево, Зърновце. Македония умало. Македония източния отдел. Истоково мало. Да. Мило ми е от Дерово душа. Браво, душа. Мило ми е. Йована съм аз. Беров Кайданче. Мило ми е да Кайданче. Аз съм Йована. И на мене. Баш ми е брат. От Русиново. Най-убавото село, не? Русиново, Владимирово, ама пред них Будинарци.